Революцията в прибирането на реколтата е факт. Благодарение на изцяло новата, променяща правилата в земеделието серия комбайни Ideal от Massey Ferguson. Комбайнът Ideal, който стана големият победител на престижния приз Машина на годината 2017 на Агритехника, беше представен за първи път в България тази година, по време на изложението Бата Агро. Само няколко месеца по-късно, високопроизводителната машина вече е на терен, готова да зададе нови стандарти за качество, прецизност и бързина. Това е първата демонстрация на комбайн Ideal в България, но трябва да кажа, че това съвпада с началото на нашата демонстрационна кампания Varex Field Days 2019, която води началото си от 2013 година. И целта на тази кампания Дни на Varex на полето е да покаже машините, които Varex показва на българските фермери на своя щанд на изложението Бата Агро през май месец всяка година, именно в работни условия на полето. Положителното тази година, и това е нещо, за което ние сме много горди, е, че можем да покажем за първи път в България в работни условия най-новия продукт и най-награждавания продукт на корпорацията АККО, а именно зърнокомбайните Ideal. Полевата демонстрация се проведе в землището на селата Иваново и Славяново в района на Харманли, стопанството на Георги Георгиев от фирма Ета Гален, който обработва 30 000 декара земя. По време на полевия ден, земеделските производители от региона имаха възможност да се убедят в ефективността на комбайните Massey Ferguson Ideal, които се предлагат в три модела, разработени изцяло, за да покрият техните изисквания. Това, което е специфично за машините Ideal, е, че седмата серия е с един ротор, 8 и 9 са с по два ротора, които са най-дългите на пазара, 484 метра. Най-дългите на пазара, бункера на 9 е 17 000 100 литра, който също е най-големия на пазара, който в момента се предлага в света. Скоростта на разтоварване е около 210 литра в секунда, което прави разтоварването на машината за по-малко от 80 секунди. Тези 80 секунди спестяват на земеделския производител много време, като увеличават производителността и ефективността на машината на полето. Не случайно, комбайните от тази серия са най-модерните на пазара към момента. За новите машини, Massey Ferguson специално разработи новата система Ideal Harvest. Тя позволява визуализация на натоварването на брашачната и почистващата система в реално време, посредством 36 акустични сензора, разположени в различни възлови точки на машината. Преди представянето на премиерния модел в България, фирма Varex премина специално обучение на най-високо платинено ниво по стандартите на производителя корпорация АККО. Фирма Varex реши да се включи в платинен мастер-клас, най-високата степен на обучение на екипа на компанията. Процесът стартира още през януари 2019 година и преди дни завършихме нашето вътрешно обучение и на дилърите ни от Европа за комбайните Ideal отново в България. След обучението, мога да кажа, че техните специалисти са напълно готови да продават машините, да ги сервизират, както и да обучават фермерите как да ги използват. Преминаването на мастер-класа от най-високо ниво изключва всякакви компромиси, свързани с въвеждането на комбайните Ideal в експлоатация. Сърдечно благодаря и на домакина на полето и на фирма Varex, които са един от най-важните ни партньори. Освен това, тази година празнуваме нашето 5-годишно партньорство с Varex. Вярвам, че и в бъдеще работата ни ще продължава все така успешно. По време на полевия тест, фермерите имаха възможност сами да изпробват поведението на комбайните на терен. Най-младият участник в тест-драйва беше Димитър Петков, който е само на 5 годинки. Той сподели, че именно Massey Ferguson е една от най-любимите му марки. Отзивите от нашите клиенти, които днес ни посетиха и ни уважиха по време на демонстрацията, са наистина много добри. Не случайно имаме доста голяма опашка с желаещи да управляват двете машини, които са тук. По това, което виждаме днес, нямаме вече никакво съмнение, че това ще е един така наречен бестселър на българския пазар. Това е нещо, което е очаквано, тъй като миналата година такива програми са били провеждани в няколко европейски държави. Продажбите тази година са достатъчен атестат за много доброто представяне на машините по време на демонстрациите.
В района на Иваново не е падал дъжд със стопанско значение от началото на месец април. Този факт допринесе за трудните условия на работа, с които комбайните Идеал се справиха безкомпромисно. Мога да споделя, че комбайните се държат много добре. Много високопроизводителни машини. Тоест, това, което търсихме, нали, това намираме в тях. Изключително надежни машини и високопроизводителни. Същевременно с минимални загуби. Всяка машина си има, нали, така преимущества спрямо другата, но тук са съчетани няколко важни качества. Скорост на прибиране, бързина, защото последните години виждате климата колко променени поднася. Ако при 15-20 години жътвата почваше на 1 юли и приключваше около 15 август, нали? И това се считаше за абсолютно нормално като агро, като време, нали, за прибиране. Сега в общи линии ние искаме да почваме на 1 да приключваме на 15 юли. Нали? Тоест да си свършим работата за 10-15 дена с минимални загуби, защото времето ни поднася много изненади. И точно тук на помощ идват високоефективните комбайни Massey Ferguson Ideal, които при максимална скорост и при добив от 700-800 кг от декар, а защо не и 1 тон от декар, постигат забележителни резултати при минимални загуби от порядъка на 0,5 до 1%. С партньорите си от Варекс работим колегиално и така доволен съм, нали, от обслужването. Все пак тежките машини имат и тежко обслужване. Не е въпроса да ни се изчупи машината, въпросът е, нали, колегите кога трябва да реагират, защото, знаете, в земеделието се чупят или в събота, или в неделя, или в петък, в 6 часа. Нали, трябва да се реагира мигновено, защото работата, която може да свърши в събота и неделя, не може да свърши в понеделник, повярвайте. На полевия ден бяха представени и другите машини от портфолиото на фирма Varex. Тракторите Massey Ferguson, Challenger, както и прикачен инвентар на португалския производител Galucho и немският производител Lemken. Допълнителна информация за всички машини от портфолиото на фирма Varex може да получите на телефон 02-930-99-70 или в интернет на адрес www.varex.bg.